Какво става YouTube? Днес снимам на OGame, някаква странна игра. Намеряха преди 3 дни, като ме нямаше. И реших да снимам на нея, да я покажа. Тук съм се развил доста. Съм си купил всичките 4, които ме отварят. Аз не знам кога само ще ми го отворя. Я знам, не знам за какво са. Така. Ти ще апгрейдна. 8 минути се чака за 5 лева. Е много хубаво. Защото виж колко енергия вече имам. 161. Това ще ми даде 50 нещо енергия. Resource settings. Аз работя с всичко на 100 и пак ми останала малко енергия. Така. Тук има. Ще ви покажа Resource Settings. Тук може да правите. Кога ги направите, например, на 90%, цъкате тук, за да се запише. Тук пише на час, от кое колко прави, на ден и на седмица. Вече много метал правя. Аз мисля... И сега, като ми стане не дава електричество, много да след него да си купя и тези тук 4 само от тях. Защото за той имам станали. Тези вече мога 500. Аз имам 500, бе. Ще ми стигне. Мога да си ги купя трите. Така. Пишете коментар, ако искате да снимам на някакви игри. Защото аз не знам на какви игри да снимам, де. Ето така мога, като му цъхна хекса, да спра апгрейда, ама няма май да ви върни нещата, аз си не го знам. Алинц. Което и честно го знам. Сигурно нещо като гилдия или нещо друго. Било както на Hero Zero. Но аз тези игри играя в Gamefork. Аз сам ги играя, защото нямах какво да правя. А вече имам какво да правя да снимам и заради сега снимам на тази игра. Ще стопна видеото да заредя онлайн. Аре, стоп. Аз реших да не го чакам да зарежда. Направо да направя клипата и че само да покажа играта. Това беше от мен YouTube. Айде, чао!